Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа хак на Brawl Stars. Как да спечелите безплатни гемове. Така, сега първо да ви кажа, абонирайте се канала, дайте лайк и ще ви кажа как да спечелите безплатни... Ако съберем 300 абоната, ще ви кажа как да спечелите. Сега ще спечелите 20 джема, а пък после на 300 абоната ще ви кажа как да спечелите и 150 джема. Но първо, за сега ще заснемем видео как да вземете 20 джема. Влизате в Google, пишете Supercell Store, влизате тук, чакайте, че цъкате тук, влизате в Brawl Stars, чакайте, логинквате се. Аз сега ще си напиша моят имейл, нали? И после ще се върна в Brawl Stars, за да ви покажа как да спечелите тези джемове, но сега ще спра на пауза. И, приятели, въведох си вече имейлът и получих 20 безплатни джема от Supercell Store. Показвам ви как да го направите. Сега вие си спазете вашето обещание да се абонирате и да паснете лайка, за да може, защото сега целта ни е да съберем 500 лайка и да дигнем 300 абоната и да имаме към 1000 гледания. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк нагоре, паснете лайка и го споделете с някой друг, но ако не ви е харесало, дайте дизлайк. И, приятели, това е от мен.